Но както всичко в нашата страна, така и в този материал ще стане дума за много проблеми. Беше интересно да отразим един тренировъчен ден в залата на поредния спектакъл на Нешка Робева. Разбира се, щом стане дума за нея, повече от ясно е, че освен да има какво да се види в нейните спектакли, ще има и какво да чуем. С празнично настроение се отправяме към залата по художествена гимнастика на Левски, където ще ви запознаем по-отблизо с групата на Нешка Робева, както ще видите и какво каза пред BBT треньорката на 20 век. Още колко спектакъла сте намислили да направите? Честно казано, от тук нататък не правя дългосрочни планове. Един Бог знае какво ще бъде утре. Поради няколко причини. Разбира се, на първо място е моята възраст. На второ място е тази криза и цялата суматоха, която от 20 години вече цари около нас. Иска ми се да отпразнуваме 10 години от създаването на тази група, което ще бъде след една година. Ако е рекал Бог, ще го отпразнуваме с един мега спектакъл. Всички момичета и момчета, които са минали през залата, искат да участват в този спектакъл. Представете ли си някъде около 100 човека на сцената? И то в един невероятен синхрон, който ще бъде... Ще видим, да. Все нещо ще измислим да има синхрон. Но не мисля. Аз от едно известно време мисля от днес за утре. Мисля за това как да оцелеем. И затова точно направихме този спектакъл. До последния момент бях в луда паника. Какво можем да направим за толкова малко време? Какво можем да направим? И в края на края ще се роди този спектакъл, който се оказа един от най-сполучливите, защото всички хора го харесват. Така, нашите участия за тази година приключиха с спектакли. На 27 януари в Сълза и смях ще повторим Видрица. Впрочем, ние всеки месец сме така поведнъж на сцената на Сълза и смях, обикновено с най-различни спектакли. Според това как се търси Видрица, вече ще решим дали и февруари месец да направим Видрица или само януари. Но истината е, че получихме покана и от Руси, и от Варна, и от НДК да повторим спектакъла поради големи интерес и поради това, че хората не са успели да го видят. Интересен спектакъл се получи. Точно когато представите Видрица, в самия ден ви бяхте решили да направите само един спектакъл и една генерална репетиция към 4 часа, но след като видяхте какъв е интерес, решихте това в 4 да бъде също един спектакъл. Да, направихме го и плюс това решихме, че ще пуснем на символична цена билети по 5 лева, така че да могат и хората, които нямат възможности да го видят. И залата, без да го обявяваме много, залата беше почти пълна, долу беше напълнено всичко. И дори днес имам така благодарствено писмо от директорката, която отговаря за социалните дейности, за социалните домове, които ние поканихме безвъзмездно. Радвам се, когато имаме възможност да поканим социално слаби хора или деца в неравностойно положение, за да могат и те да видят. Наистина беше много впечатляващо, особено някои танците, но пък за това със сигурност тук доста тренирате. Това, което говорихме с вас в предварителен разговор, виждаме, че това е само един от килимите тук, където репетира вашия спектакъл, на останалите 2 килима се подготвят в момента коледното шоу, на които тренират дечицата по цял ден. Въпреки, че работи парното, доста хладничко. Вижте, все пак така доста леко съм облечена. Обикновено сме и с кожусите, и с ръкавиците. Залата е голяма. Винаги ли ви е този проблем в тази зала? Откакто се помня, е било и по-студено. Имаше зими, в които не включвахме парно, защото наистина това е един огромен разход. Аз непрекъснато така потръпвам от ужас, когато ще дойде сметката
какво ще платим, защото миналата година януари месец не дойде 6000 лева сметка. Вие разбирате ли, само за един месец и аз веднага спрях парното и взех да се моля, викам, дай Боже, малко по-топли дни за бедните птички. Но все пак тренират децата. Всички тренират. Най-вече децата. Най-вече децата. Аз съм удивена и се радвам на това, че има деца, които не проявяват капризи. Има някои, които казват, о, в студа, о, аз не мога на студено. Ами спорта е това, спорта закалява, спорта създава силни хора, спорта така създава устойчиви хора. И аз се радвам на малките деца, когато дойде сутрин в 8 часа, те вече са тук. И те вече се подготвят, дори без треньорите си. Тоест, има надежда, има надежда. В края на месец ноември най-добрата гимнастичка на България за